Нов читателски клуб и допълнителна литература във фонда си има библиотеката на Средно общо образователно училище с изучаване на чужди езици Свети Климент Охридски Благоевград. Учебното заведение реализира проект Училищната библиотека като образователна среда. Като библиотекар през всичките тези години ми е задаван този въпрос: четат ли учениците? Смело твърда да кажа, че четат. Малките са любознателни. От първи до четвърти клас те се състезават да идват в библиотеката. В истинския смисъл на думата. Малко нагоре от пети до към седми клас не е чак толкова голяма активността, затова се опитваме тях да провокираме да четат. Но нагоре, горните класове вече нямат избор. Малко доброзорно е, но те идва, защото трябва да знаят художествената литература. Въз основа на това се основава целият им учебен процес. Над 8000 книги има във фонда на библиотеката. Според уредника Виолета Узунова, въпреки навлизането на информационните технологии, интересът към книгата все още не е загубен. Свидетели сме на този бърз технологичен процес, но никой не може да замени общуването с книгата. Аз мисля, че имаше един израз: ще изяде ли мишка книжката. Може да съществува и мишката, и книжката. Все пак, за да бъде в крак с иновациите, училищната библиотека разполага и с електронни книжни носители. В библиотеката притежаваме и аудиокниги. Имаме и практиката да поканим и авторите на някои от книгите. А за да засили интереса към книгата като средство за образование и развлекателно четиво, в учебното заведение днес гостува детския писател Диана Петрова. Темата, поради която се събираме, е книгата като израстване. Това е темата. И мисля да разиграя малко игри с децата, да си поговориме за четенето, за писането, да се пробваме дори да измислим една приказка. Диана Петрова е автор на десетки приказки за деца, като във всичките си произведения тя съчетава психотерапевтичния подход с художествения. Младото поколение проявяват ли интерес към четенето на книги или все повече интернет пространството завладява техните емоции? Чудващото е, че проявяват, но по един нов начин, не по традиционния начин, който ние си представяме. Социалните мрежи, колкото им пречат, толкова им помагат да се докоснат до книгите. Има една нова мода такава сред младите в четенето. Дори някои се снимат с книги с маникюр и така нататък. Това не е толкова лошо, това е хубаво, че приемат четенето като някаква част от техния млад живот. Книгите и за деца, с които става най-чест гост в училищата и страната, са Мъдри приказки с две издания, Двойната планета и приказки за цялото семейство.